Cut! Уважаеми жители и гости на село Кардам, след 2 годишно прекъсване предвид пандемията, изключително неприятно отново да сме заедно на легендарния стадион Локомотив в Кардам. Радвам се, че освен, че нямаме футбол, въпреки, че нямаме футболен отбор, можем да организираме такива мероприятия, които хората да излязат и да се повеселят. Пожелавам на всички да стане един хубав, силен турнир и да се забавляваме. Благодаря ви. За мен е изключителна чест да открием 15-тия турнир по конен спорт в памет на доцент Тодор Тодоров. Кардам е едно прекрасно място, наложихме турнира през последните години. Един прекрасен домакин с прекрасна публика. Очакваме около 28 коня. Първо състезание за годината, както разбрах от съдийския апарат, така че спортната година за конните турнири започва от община генерал Тошево, село Кардам, всъщност от където започва и България. Искам да пожелая успех на всички участници, да бъдат живи и здрави, да се срещаме на повече публични събития. Полека, стига толкова! Виждате, че на завоите кара на 2 колелета. Но той предвидливо е махнал коша. Стига, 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 няма трета обстановка. Оп, оп, браво! Точно така.